Лека катастрофа без пострадали стана днес след обед в района на техникума по дървообработване в Русе. Две коли се засекли, докато приближавали към кръстовището по Голевар Съединение. За щастие няма пострадали. По всяка вероятност един от шофьорите извършва маневра, за да се пристрои в дясно, при което е засякал движещия се в другата лента автомобил. В резултат на удара едната кола се забила в дърво, при което се е задействала въздушната възглавница. Благодарение на нея шофьорът останал без наранявания. Причините за инцидента се изясняват. Заради катастрофата движението на кръстовището времено се регулираше от пътен полицай. Шофьорите допълнително се изнервиха от чакането, което доведе до идентичен инцидент. Той се размина само с чупено странично гледало.